Причината е отказа жителите на град Каблешково да им се чуи гласа по законен ред. Знаете, че има предложение от страна, запитване от страна на министъра на енергетиката за разкриване на концесия в територията на местността Малка Биберна, Биберна юг, което е на 400 метра концесионните граници от първите къщи на Каблешково. Формалният повод е, че това е от правомощията на министъра на енергетиката. Да, така е по закона за подземните богатства, но по закона за право на гражданите за участие в държавната власт и местното самоуправление, когато има местен проблем, те имат правото да вземат решение да проведат референдум. Това решение по предложение на кмета на град Каблешково беше взето и в момента то се атакува в съда като незаконосъобразно, защото, видите ли, проблема не бил местен. И аз затова задавам въпроса. Ако на 400 метра от вашите къщи гърмат, проблема ваш или на министъра? Става ваш, от гърмат по вашата къща. Тоест, въпросът е от местен характер и затова хората са тук, защото в момента не им се дава право да изразят своето становище. Документите за самия референдум бяха ли подготвени законосъобразно? Чуха се критики, че не са били подготвени законосъобразно и затова областният управител е върнал решението на Общинския съвет? Не, няма такова нещо. Документите са законосъобразно изготвени. Областният управител, пак казвам, формално стъпва на закона и заявява, че съгласно член 26 от Закона за подземните богатства има 3 изисквания, на които министъра ни трябва да отговорим и да вземе решение. И на база този закон правомощията са на министъра на енергетиката и проблема не е от местен характер. Това са мотивите на областния управител и искам да заявя най-отговорно, че областния управител на област Бургас чисто формално е прав. Но реално погледната ситуацията наистина е от местен характер и пак казвам, на 400 метра от урбанизираната територия, от жилищните сгради е конституционната граница.